Един от най-качените и обичани от калоферци народни празници е кукирски празник или Старчов ден. Това е един от най-смислените християнски празници. Денят за брошка, когато всички млади и всички кумци искат брошка от старите и кумовете. Кукирите или старците обикалят калофер за прогонване на злите сили и духове, за здраве и плодородна година. Те са облечени с обобитен костюм, долна част бададжаци от козия кожа. Бададжаци с козиното навън, кавъци на главите, дълги конусовидни шапки, украсени с пескури, заети шевици и ритуални затмани с пояси от хлопки и звънци. Калофер на почет са предимно хлопките и колкото са те големи, толкова старецът е по-внушителен и магическата му сила е по-голяма. На сирната неделя на обяд всички кукери се събират на пазарния площад града, а след това тръгват с характерни стъпки към централния площад, където ги очакват калоферци и много гости. На площада кукерите танцуват ритуално кукерско хоро. След това всичките продължават с кукерско веселие с песни хора. Ради хоро, от Павло, от Павло, от Павло!